Здравейте на всички, аз съм Феникс Бой и днес ще запиша първото си видео в YouTube. Днес ще играем Майнкрафт, първото оцеляване. И нека да започнем, да не губим време. Семе. Чакай. За какъвто е бутон? Дивдарък. Я да го питаме това. Това не го знаех. Така. Не. Да, перфектно. Нормално ще бъде. Няма читове. И може да изрежа частта, където зарежда. Така, хора, зареди и като гледам нормален спаун. И нека чупиме дърво. Между другото, се абонирайте и харесайте видеото. Съм ви благодарен много. Събираме дърво. И се надяваме да се апгрейднем толкова добре. Между другото има цветя, може да ни помогнат с пчелите. Така. Има вода. Ще е полезно. Да изрежда. Така, хора. Събрах 25 камък. Правиме си неща, една печка. Подреждаме инвентара винаги. И забравих да ви кажа, телефона ми е Motorola G54 5G. И забравих да ви кажа, името ми е Самуил. Така, сега ще убиеме тези овце за папане и за легло. Такава овца много редко се спаунва. Ще ги взема тия цветя. Едно е такова червено. Ще се взема за леглото. Едно. Така. Има тунел. Може, ако имам седло, може да си имам кон. Решавам да имам къща за подслон. Така. Правиме цвят и отдолу червено легло имаме. Аз избирам червеното, защото това е легенда легло. И решавам да се построя подслон, защото не искам да умирам толкова бързо. Ако умираме, край оцеляването спира. Така че решавам да построя някакъв си подслон на оцеляване. Не съм добър на строенето на къщи. Но ще се опитам да построя една къща. Тук е доста добро място за правене на къщата, но бих тук да ми е място. Така. Решавам отдолу да е камък. И между другото имам скин. Ето го. Ще го изрежа. Така. Събрах 29 и решавам 1, 2, 3. Една врата е тук ще. 1, 2, 3. Така. Опа.
Може би така ще бъде. Може да е грозно, ама така е. Надявам се да ви хареса оцеляването. Ще съм ви благодарен доста много. Опа. Решаваме така да има нормални слабове, за да е по-готино за украса. Решавам по две да бъде така. И ще си направя прозорци, но няма прозорци. Ще си направя трапдори. Като за прозорци да отварям така. Все едно да има. Представям си, че има скелет и ми е влезнал в къщата близо и ме стреля. Да забравих тук. За всеки случай така ще го направя. Така. До 7 минута сме. О, не. Свършва ми. Ето. Има и гъби. Може да наведете, ще има. Ще ни бъдат полезни за събота. Ще направим един покрив. Окей, вече има прозорци. Едни слабове. Така ще бъде. Няма да има. Да. И решавам вече за покрив. Сега ще се чудите защо говоря тихо. Просто ме се срам да говоря пред публика на първото ми видео. Нямам срама, това е лошо. Викам се, че това е куче, ама не. Другото се получава супер. Така. Ще става. Капваме и стъмва и ден втори идва. Така.
Има от тази гора. Да се намерят вълци. Зомби. Не. Да. О. Ще го изрежа. За да не разбира се. Събрахме. Правилно. О, фак. Това трябва да го чупа. Айде бе. Много трудно да се направя къща на survival. Shit. Добре. Не. Перфект. Защо? Перфект. Ужас, ужас. Прецаках се. Така. Решавам пода, така да си остане. Е така да го затворим. Перфект. Нямам идея, просто съжалявам много.
в другия епизод ще се постарая да построя друга. Така. Има този гора там. Ще го изрежа, за да не губя време на някой. Така събрах. Ето. Смърчови дъски. Просто луба идеи, за да казвам нещо. За това мълча. И перфектно. Ще си направя ни огради. И така. Трябва да ходя. О, пък. Ще го изрежа. Съжалявам, но не искам да губя време на някой. Така събрах смърчови дъски. Ще я довършим тази къща. Станва се почти. И ще отидем до ден 3. Ще си направим една ферма близо. Заспиваме. И перфектно. Имахме това. Не знам защо казах ужас. Бърках се. И не ми стигна. Така. И уирата купна храна. Хайде бе, полис, бе. Гради. Не знам дали ще ми стигне. Да, стигна. Yes. Ще си направим една. Опа. И забрави да ви кажа, докато играя Minecraft, имам един проблем с търчовете. Като ги сложа, ми стават грозни. Имам проблем с езика, не мога да кажа буквата R. И не ми дава семена. Айде бе, дай ми семена, бе. Колко семена имам? 2. Трябва и мотика да се направим.
4, 5. Би казал. Това е. Не замина. Ще се направя едно диванче. Нямам брадва. Така. Трябва ни пред ми трябваха камък. Тук ще се заровиме. Нали, грозен. Драва. Дед камък. По-бързо. Айде бе. Ето, диванче. Брадни се бе. Само едно. Дай ми кола. О, пък. Намирай. Yes. Синя овца ми се приведе. Не. Бързо, че не е кръвно. Него плът трябва да я ядем. Нямаме какво да ядем. И... Yes. И това беше от видеото. Благодаря, че гледахте, но извинявайте, че не говорех през това време. Просто изгубих идея какво да казвам. Но в другото видео ще се подобря малко и ще започнем по-голямо оцеляване. И благодаря, че гледахте и peace out.